Уважаеми съселени, да види червена вода с чисти и асфалтирани улици и тротуари, добре осветени, без нерегламентирани сметища, всички придобивки, които заслужава едно село от европейски тип, богати традиции и култура, обгрижени деца, възрастни хора или хора в неравностойно положение, това е моята цел. И за мен няма да има граници, за да я постигна. В работата си ще използвам всичката си сила, вяра и упоритост, за да превърна всички ваши желания в реалност. Защото всяка потребност, всичко изглежда невъзможно, докато не бъде направено. Скъпи приятели, аз съм една от всички вас и вярвам, че заедно ще постигнем много. Постиженията винаги са в съответствие с амбициите, а аз наистина имам големи амбиции за нашето прекрасно село Червена вода. За мен няма да има работно време, работни или почивни дни, защото всичко, което ще правя, ще правя с удоволствие за всички вас. А всичко, което се прави с удоволствие, води до съвършенство в работата. Уверена съм във всичко това, което казвам, защото от първия ден аз ще работя като кмет, защото вече съм била, защото знам как да работя, за да се случват нещата, защото опитът е най-добрият учител. Уверявам ви, че ще бъда съпричастна към всички ваши проблеми, готова да ви подкрепям в тяхното разрешаване. Така че, скъпи приятели, да подобрим нашето утре още днес, на 27 октомври, да гласуваме с бюлетина номер 71, да се поздравим с победа и след 4 години самите вие да кажете: да, Свилена е правилният избор. Благодаря! Няма тайна, на 27-ми нещата в община Русе се променят. Можеше да има въпроси, ако настоящия кмет участваше, но нещата ще бъдат различни и ние за това заставаме пред вас и вярвам, че всеки трябва да направи своя избор информирано. Не само за Червена вода. Червена вода е село, силно свързано с община Русе, така че избора на кмет на община Русе е много важен и за Червена вода. Аз се казвам Пенчо Милков, на 41 години съм, от Русе, юрист, баща на три деца, но освен, че съм горд русенец, аз съм и огнетен човек. И именно това ме изправи днес пред вас. Желанието за промяна не е просто да говорим за него, а да участваме в един процес. Четири думи, на които ще основавам управлението на община Русе. Първата е единение. Днес в България, в днешния ден, ако 100 човека са се пенсионирали, 57 са станали пълнолетни. От тези 57 души 30% са функционално неграмотни. Без значение от коя партия са, ако им дадеш опътването на един струк, те не могат да го разберат. Помислете колко хора от тези ще емигрират и от останалите ни разделят по всички вектори. Отговорност за всеки човек, без значение на каква степен е, дали е кмет на кметство, на община, президент или министър, трябва да осъзнае, че с останалите хора от тези 57 трябва да направи така, че да възвърне силата и славата и на града си, и на страната си. Затова, в случай, че управляваме ние, ще управляваме с потенциала на всички наши съграждани, без да ги делим по религии, полове или политически възгледи. Компетентност е втората дума. През целия си живот всеки един миг съм се усъвършенствал професионално и това ще бъде основният принцип през кмета
съветниците и работещите в администрацията, професионалната компетентност за това, за което са натоварени. Прозрачност. Ние живеем в 21 век и община Русе може целият кораб да е събран в телефоните, ви ще бъде събран там. Защото всеки един човек трябва да знае какви точки се обсъждат в общинския съвет, колко лева са изхарчени за абсолютно всяко нещо. Четвъртата дума и четвърти принцип, на основата на който ще работя, е почтенността. Почтенността означава от мен през тези хора до всеки един човек в администрацията ще спазва две неща. Нулева толерантност към корупцията. Но не просто корупцията като престъпление. Корупция означава порочен начин на работа на администрацията. Не приемам хора, които се държат нагло, обидно, неуважително, а бяхме свидетели на множество такива примери. Към това също ще бъдем неотстъпчиви, защото в крайна сметка общината е служител на хората, които живеят на нейната територия. И това са принципите, на които ще основем управлението си. Единение, компетентност, прозрачност и почтенност. Благодаря ви още един път. Разчитам на вас на 27 да ни подкрепите за победа и за защото обичаме Русе. Благодаря ви. Днес е различен ден в кампанията, защото Елена Йончева действително дойде да ни подкрепи и в деня е с нас. Беше на шатрата в Русе няколко часа, сега е в Червена вода и просто ще им дам думата да се обърне към вас, за да ни даде малко сила. Благодаря ви. Здравейте! Здравейте, скъпи приятели! Тук съм, за да изразя своята подкрепа и да ви убедя, че промяната в България, промяната към един по-добър живот, няма да дойде отвън. Тя ще дойде от тук, тя ще дойде от вас. Затова е изключително важен гласа на всеки един от вас. Възможна е промяна на 27 октомври. Възможно е вашите деца и внуци да останат в България, а не да ги гледате по скайп. Тук съм, за да подкрепя и Пенчо Милков. Познавам го повече от 2 години. Работили сме заедно и аз се гордея, че сме били в един отбор, в един екип. Изправили сме се пред много тежки битки. Имали сме много силни съперници. Но въпреки всичко, Пенчо е човек, който не се страхува. Той е човек, който застава зад кауза и не жали сили. Не жали никакви сили, докато не постигне успех. И аз съм убедена, че промяната в община Русе ще започне с него. Убедена съм, че Русе може да стане северната българска столица, защото той има хъс, има кураж, има професионално познание, има опит. Всичко това, което може да промени нашия живот. Успех желая на целия отбор. Айде, Круме, малко думи от тебе. Заповядай. Много избори се насъбраха тази година. Много срещи, много хора, много проблеми, много решения, много кандидати. Но искам да ви уверя, че тук в Русе се случва нещо специфично. Нещо, което аз не съм виждал. Има истинска емоция около нашия кандидат Пенчо Милков и сигурен съм, че го усеща и тук Червена вода, се събужда гражданска енергия, сякаш нещо нормално се случва, сякаш все пак най-накрая нещата почват да си идват на мястото. На страха, над натиска, над различните машинации се получава един истински политически процес и този път политически не е мръсна дума. Случва се, че един русенец, израснал, свързан с града си, мислил с години и като адвокат, и като общински съветник,
И по-късно като депутат мислил всяко едно от нещата, които днес се изправя да кажа пред вас, и живял ги, опитал ги. Идва време да ги приложи. И на 27-ми Пенчо Милков ще бъде избран за кандидат на кмет на Русе. Уверявам ви. И сега идва червена вода. Тя ще бъде ли част от промяната? Ще ни помогнете ли да организираме и да реализираме тази промяна? Ще подкрепите ли нашия кандидат? Ще бъдете ли онази ръка, която най-накрая допринася, за да се променят нещата и да се допринесат за добро? Аз вярвам, че ще бъдете не само защото сте днес тук, а и защото в седмицата, която предстои да измине, ще кажете на вашите близки и познати, на вашите приятели, на вашите съселени, на вашите съграждани, на вашите сънародници, че днес сте видяли един нов тип политик, едно младо момче, баща на три други млади момчета, което е готово да се откаже от депутатския си комфорт, да се откаже от всичко лесно, за да дойде и ден по ден да се грижи за ежедневните проблеми на хората. От плочките в града до стратегическото развитие на това, което съвсем скоро отново ще бъде северната столица на България. Моля ви, помогнете ни, кураж, победа, Милчев!